Железният уил. Южна Дакота, 1917. Участват Макензи Остин, Кевин Спейси, хайде, момчета! Дейвид Огден Штайерс, браво, Кърли! Огъст Шеленберг. Райан Кокс, Джордж Гердес, добра момче, Джон Тери, Пенелопи Уиндъст и други. Давайте, момчета! Хайде, бързо! Това е състезание! Състезание! Да го хване, момчета! Музика, Джоел Макнили. Хайде, Кърли! Оператор Уилям Уейджис. Хайде, Кърли! Да стигнем първи! Да го бием! Тичайте, момчета! Хайде, давайте! Трябва да изпреварим влака! Сценаристи Джон Майкъл Хейс, Джордже Миличевич и Джеф Арч. Добре, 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 добре! Изпреварихме го! Режисьор Чарлз Хейт. Браво! Готово! Стой! Внимавай, внимавай! Кърли, зави! Беше невероятно! Глупаво! Можеше да се убиеш! Колко пъти е имало камион тук? Цял живот минавам и никога не е имало военен камион! Добро бягане! На колко си, момче? 17. Готов ли си за война? Да, готов съм. Война с кого? Остани жив. Ще имаме нужда от теб. Ще дойдеш ли утре? Няма. Планирахме го. Трябва да дойдеш. Не мога. Познаваш баща ми. Да. Кажи ми, цял живот само за баща ти или ще работиш? Моля ти, Уил. Не винаги става това, което искам. Знам, но поне може да опиташ. Уорд! Обратно на рампата. Влакът е на време, господин Стоунман, а вие не. Стана малко... Ако се повтори, сте уволнен. Защо си ядосан? Старият Бъртън пак се заяжда. Другия път ще му избия зъбите. Не губи време да се ядосваш на бъртановци. Твърде са оплашени да живеят. Освен това, са прекалено много. Някой ден ще го накараш да замълчи. Дали? Не се съмнявай. Така. Ела, ще ти помогна. Милксън, Соренсън, Йенсен, Уилкерсън и Зайдер. А това е за... Какво криеш? Просто писмо. От колежа?
Е? Прият ли си? Да, сър. Влязал си. Гордея се с теб. Няма да ида, татко. Какво? Какво? Няма да ида. Какво говориш? Знам колко го искате с мама, но... е само мечта. Мястото ми е тук. Не, чуй ме. Мястото ти е там, където са мечтите ти. Не го забравяй. Ами и парите, татко? Не се тревожи, когато ти потрябват, ще ги има. Да кажем на майка ти. Добре. Хайде, Уил. Тук съм. Хайде, Уил. Хайде. Стой, стой. Полека, полека. По-бавно, по-бавно. Добро момче. Добро куче. Здрасти, Нет. Добро куче, да. Ела, Гас. Как си? Ти си моето куче, нали, Гас? Ей, Гас, добро куче. Какво? Той ме захапа. Захапи го ти. Какво? Знае си господаря. Ако те уважава, ще те хареса. Добро куче, Карли. Добро куче. Да, така е. Добро момче. Кучешко дърби от Уинипек до Сейнт Пол. Чуй това, Нет. Джей Ви Харпър обявява най-дългото и най-тежко надбягване в историята с награда $10,000. 10 000? От Уинипек, Канада до Сейнт Пол, Миннесота. 500 мили. 10 000 за 500 мили. Нали не мислиш да го правиш? Не, разбира се. Направи го, татко. Няма да може. И защо не? Старе, пуши много. Не, не, просто не го искам толкова. Освен това, всичко, което искам, е тук. Татко, и аз така се чувствам. Виж, сине, ако искаш нещо много силно, трябва да идеш там, където е то, и да го вземеш. Всички сигурно мислят, че само говоря. Няма да изкарам и 10 минути. Всъщност... чудехме се как фермата ще изкара без теб. Не давай на страха да убие мечтите ти. Давай! Дърпай газ! Уил, потъвам! Дърпай газ! Татко! Татко! Не се пускай! Не, не, не! Тук съм! Не се пускай! Уил, назад! Газ, дърпай! Ще те завлече! Не! Татко, дръж се! Татко! Назад! Не, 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 не! Не го режи, татко! Не!
Стоунман. Той няма да се върне, Газ. Остави и двама ни. Проклет да си, татко. Предполагам, сега сме аз и ти, Газ. Какво? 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 Защо не го издърпа? Защо? Беше негово куче, бяхте екип. Искаш да се бием ли? Мислиш, че ме е страх ли? Не дай! Вината не е негова. Нито на баща ти. Реката го повика. Няма друго. Реката го повика. Няма го, нет. Не. Той е с теб завинаги. Свързах се с повечето клиенти. Кучетата му? Да. Ще ви помогна, госпожо Столман, но трябва да помислите да продадете фермата. Какво свириш? Нищо не свиря. И баща ти го свиреше. Не мога да го докарам. Ще намериш свой начин. Съжалявам, Уил. Гледал съм го, мамо. Работах с него. Мога да изпълня поръчките. Това са мебели, маси, столове, легла. Не беше само това. Беше стилът на баща ти. Нет ще помага. Той познава работата. Уил, уреждам да продам кучетата. Ще платим повечето дългове. Поне най-спешните. Не можеш, мамо. Парите само от Газ. Газ е кучето на татко. А ти си негов син. Той искаше да плати за колежа. Защото е важно за теб. Вече не е важно. Изобщо не трябваше да е важно. Може би не е било писано да ида. О, Газ. Thank you.
мамо, щяла да се запише. Какво? За състезанието с кучета. Не, Уил, той го обмисляше. Има разлика. Това може да е решението, мамо. С 10 000 долара ще платим абсолютно всичко. Мъжете, които се състезават, са по-млади от баща ти. Нямаше да спечели. Нито пък ти. Но аз мога, мамо. Загубих съпруг. Няма да загубя и син. Кой е казал нещо за губене? Нет, виждал си ме. Кажи и, че ще успея. Учих Джак с години, но нямаше да се справи. Защото не го е искал. Чуй ме, Нет. Откакто татко умря, животът ми свърши. Няма мечти. Парите не стигат, за да оцелеем. Да не говорим за университета. Но когато видях това, животът се върна. Ти не си подготвен. Ще ме подготвиш? Не за месец. Мамо! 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 Искам да се чувствам жив. Да чувствам, че татко е жив. Ето тук. А не чувствам. Нищо. Мамо, той щеше да го направи за мен. Нека го направи за него. Кажи ми само едно. Възможно ли е? Ставай, Уил. Какво? Какво? Какво правиш? Нет! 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 Пусти ме! Нет! Какво правиш? Нет! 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 Тренировката започна. Нет! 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 Студено е! Нет! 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 Мамо! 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 Моля те, студено е! Мамо! Студено е! Мамо! Момчета! Приятели! Първите дни спиш 5 часа, после 4, после 3, после 2. Последния ден не спиш, само бягаш. Чак до края. Трябва да си силен, да се фокусираш, да си издържлив и балансиран. Само умните финишират. Трябва да бягаш дълго и да спиш малко. Да бягам. Да. И да не спя. Да. Имаш приятели и врагове. Внимавай на кого вярваш. Как да разбера? Вярвай на кучетата. Газ, стига. Ще взема Кърли. Газ е шампион. Но не ме уважава. Ще бягаш нощем, когато другите спят. Бягай с луната. Прегърни мрака, приеми студа и изгони болката. А щом и другите тръгнат през нощта, ти вече ще си приятел с мрака. Това е лекарство. Ако си болен, то ще ти даде сила. Ако си ранен, то ще те излекува.
10 000, Уил. Не дей да умираш за тях. Ако загубим... Ще бъде сбой. Няма да загубим фермата. Само се върни жив. Уил! Ето. Предполага се, че от мен. И двамата сте лути. Уил, ние сме приятели. Може би си побъркан, но ти желая победа. Ще спечеля. Може да заложиш. Какво е това? Какво? Просто... ще съм сам. И далеч. Дали ще се справя? Важно е какво мислиш. Мисля, че трябва да дойдеш. Бъде силен, Уил. И смел. Баща ти винаги ще бъде в мечтите ти. Вярвай на кучетата и на себе си. Добре. Когато срещнеш страха си, нека Създателят те води. Нет. Грижи се за мама. Бягай дълго. Спи малко. Събуди се! В Уинипек си! Ще ти покажа къде да заведеш кучетата. Благодаря. Забележителен е. На господин Джей Ви Харпър, спонсор на кучешкото дерби. Личният му локомотив. Yeah.
Дами и господа, от корабостроителни циклайт, тук е Ангъс МакТик. След като банкерите дават парите, редно е Де Фонтен да представи пръв своите екипи. Моите екипи са двама състезатели от Майка Канада, от Квебек Жак Деваро и от Монреал Жан-Пол Реми. Ангъс, твоите екипи, моля. Дами и господа, да ви представя Хаятур Гровен и Тордур Торенсон от далечна Исландия. И великият норвежки шампион Гунър Твейт. И независимият състезател Джо Макферсън от Бют, Монтана, единствен американец. И от Швеция, големия скандинавски шампион Борг Гуларсон. А сега, дами и господа, президентът на Великата Северна железница и спонсор на това дерби, Джей Ви Харпър. Благодаря. Благодаря. С гордост ви представям нашия състезател. Майк Райли от Калгари. Поклони се. Покажи, Майк! И канадците на индиански шейни. Гебриел и Алберт. Легендарните братя Кери. Дами и господа, ние сме тук за състезанието. Да. Което започва утре по обед. От часовниковата кула на Уинипек ще покрие 520 мили. Редът за старта ще бъде избран произволно. Ще бъде покрит този маршрут. Първият пристигнал в депото Комо Парк в Сейнт Пол е победител. Въпроси? Господин Харпър? Относно... Господин Харпър, аз съм Уил Стоунман от Южна Дакота. Дойдох, за да се включа. Връщай се, хайде! Оставете го, нека говори. Казваш, че си се регистрирал? Ти си Уил Стоунман. Ти си момче. Пратих формуляри $50 и искам да участвам. Искаш, така ли? Може ли да попитам? Защо? За 10 хиляди долара, за това. На мен ми звучи добре. Колко пари имаш? $2, защо? Защото глобата за късно записване е $10. Ще ви дам два сега, а останалото от наградата. Знам какво правите, само защото съм млад. Чакайте! Вестникарска група Кейн ще покрие таксата. Не, господин Кингсли. Сър, ако откажете на този младеж да участва, читателите на нашите вестници ще извикат високо измама. Рискувате живота му заради вашия тираж? Стига това да ме върне на топло. На колко си? Почти 18. Този младеж може скоро да се бие с германците, много по-далеч от дума. А казвате, че не е достатъчно зрял да се състезава? Пуснете го. Да, няма да изкара и един ден. Ще изкарам колкото всички, включително вас. Е, какво да бъде, господин Харпър? Още един състезател или 20 милиона гневни читатели? Нека се състезава, пуснете го! Заповядай, момче. Дайте му пакет. Дайте му пура. Музика. Здрасти, хлопе. Синко, вземи си пура. Здрасти. Yeah.
Нито дума, ти си собственост на Кейн. Не съм собственост. Просто метафора, но първо ще говориш с мен. Хари Кингсли, раздадох визитките на дамите. Значи ще продадеш душата си на този дявол? Той плати таксата. Аз не продавам нищо. Разбира се, той е почтен. Ти ще го изликуваш, нали? Много мило. Пи. Не вярвам на трезвеници. За най-добрата ми инвестиция. Не умирай сега. Никога не съм пил. Не си се и състезавал. Може ли да попитам, защо ми помагате? Така помагам на себе си. Ще имам за какво да пиша. Трябва да продавам вестници. За много неща има първи път, а? Погледай, защото дълго ще гледаш само кучетата. Кучетата ми... Ритайте кучето ми, господине. Тогава го накарай да млъкне. Вашето куче започна. Добре ли си, Газ? А? Значи, мислиш, че ще изкараш колкото мен? Момче! Имал ли си измръзване? Ще имаш, ако участваш. През нощта температурата пада до минус 30. Понякога минус 40. Пръстите ти ще изглеждат така. Да. Това състезание. Това е най-гадният участък земя на света. Добри мъже са умирали там. Когато получиш измръзване, ми се обади. Ще отрежа каквото искаш. Без пари. Не ми давай извинение, Борг. Имаш измръзване на мозъка. Какво каза? Не искам да ядосваш сънародника ми. Чупка! Стига, Джо. Само се закачах с момчето. Ти се обади, ако искаш да ти отрежа нещо. Пази се от него. Той е зъл. В родословието си има вълк. Добре ли си? Да, да. Добре сме. Добре, пази се. Господа, обещайте да не се опитвате да крадете готвача ми. Тъй като поръчах превъзходно вино в края на пътуването, благодаря, Абдул, ще ви направя подарък, ако е останал. Но за сега предполагам, че конякът е повече от задоволителен. Само благодарение на кубинските ми пури. Не трябваше да включваш хлапето заради репортера. Няма да рискувам името на състезанието. Каквото и да направиш, ще бъде напълно безмислено, ако момчето вземе, че се прибие. Ще намерим начин да го отстраним. Вие не искахте ли да превземете света на тази възраст? Нека има един ден. Ако издържи... Залагам 500 така. Вече сме заложили по 5000, Джона. Ще те затруднят ли 500, Ангъс? Не. 1000, че няма да стигне хълма разбито сърце. Не. Да, залагам. Не съм и мечтал за това. Трябва да разкажа на Уорд. Ще ти кажа нещо, Газ. Нед е прав. Ще стоя на страна от другите. Да се направим, че аз съм шефът. И да не ме излагаш пред хора. Thank you.
Видях статията ти, Хари. На 14-та страница. Така е. Пращаме тези смели мъже в състезание. Те са гордостта на много народи. Да. Късмет и на добър път. Екипи, готови ли сте? Давай! Давай! Давай, давай, давай! Добро, момче! Хайде газ! Хайде, давай газ! Хайде! Давай, Уил! Давай! Хайде! Хайде, давай газ! Хайде, момче! Давай, давай! Хайде, хайде! С тази скорост ще заробиш кучетата на канадска земя! Хайде! За къде си се разбързал? Сейнт Пол, Миннесота! Давайте! Изпреварихме ги! Приближаваме състезателите! Тогава забавете влака. Джона. Да. Как се справя хлапето? Сигурно вече е отпаднало. На това място бих извадил онези $1000, защото момчетата ми вървят по план. Така. Първи, втори и трети. Нека са 9, 10, 11. Виж там. Какво? Къде са Реми и Деваро? Боже, младежът е начело. Хари, хлапето води. Явно има голям късмет. Знаеш ли, Ламбърт, ако убедя читателите, че може да спечели, ще се върна. Ако мине през разбито сърце и през дяволския бяг, може да получиш бюрото. Браво, газ! Ще им дадем тема за разговор. Уинипек, Сент Норбърт, Дяволският бяг. Хайде, газ! Хайде! Браво, хлопе! Hey,
Добър път си проправил. Проправил ли път? Не, проправих им пътя. Хайде, Адриан, давай. Уил! Хайде! Давай, Адриан! Добре. Добре. Добре, хайде, хайде! Пак не настигна, а? Красиво е тук, нали? Само до тук ще стигнеш. Остави го, Борг. $25 за този, който слезе е пръв. Полудявал ли си, Гуларсон? Страх ли те, Райли? Може би трябва да се пуснеш по задник с момчето. Нека е по-изкусително. $100. $100! Това е предложението. Напред! Дай! Дай! Пусни ме да мина! Борг! Борг! Върви! Добре съм! Джо! Газ! Спри! Спри! Стой! Стой! Не! Не! Стой, газ! Газ, ако искаме да победим, трябва да се разберем! Газ! Газ! Дойде телеграма. Исландците са в Морис. Момчетата на Мактик. Имат преднина. Пред братя Кери. Харпер сигурно е побеснял. Как мислите? Не се тревожи, Хари. Той е там. Липсата на новини е добра новина. По-скоро безработица. Гровен е изгубил 2 кучета. Деваро е вън и единият американец. Не е твоят. Майната ти. Ако някой иска да спечели, би продължил вместо да спира, за да вечеря с противниците си. Какъв си умник? Защо ти не идеш навън? Иди навън и се изпикай. Гледай как замръзва преди да падне. Глупак.
да бягаме през нощта. Ти излез тази нощ. Иска да бягаме през нощта. Вижте кой е тук. Малкият изгубен Янки. Бях сигурен, че няма да те видя. Успяхме, нали? Бъди внимателен. Каубоят вече няма да те защитава. Добро, момче. Тръгваш ужасно рано. Да. Задава се лошо време. Искам да го изпреваря. Какво е това? Сладкиш. Ще бягаш 40 мили само на сладкиш? Специален е, господин Кингсли. Не бих говорил за това. Вече те мислят за луд. Както искат. Спестява време от палене на огън и намалява теглото на шейната. Да тръгваме! Сладкиш. Това хлапе е дар от Бога. От канадската пустош. Във време, когато тази нация има нужда от герои, да си спомним, че има едно американско момче, което се състезава срещу мъже, природа и време. Въоръжено само със сладкиша на майка си и една ръчно направена свирка. И запомнете това име, докато го четете. Запомнете името Уил Стоунман. Газ, стой! Дед! Татко! Дед! Татко, не! Дед! Татко, не! Газ, върни се тук! Върни се тук веднага! Няма да прекосявам езерото! Хайде! Девета страница. Трябва ми нещо друго. Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Кингсли е. Слушай, сържи ме с Потър. Прати го в Брезов хребет, Южна Дакота. Южна Дакота! Кажи му да научи всичко за Уил Стоунман и семейството му. Разбери къде е. Не ме интересува, спусни го с балон. Трябва ми историята. Хайде, момчета! Трябва ни почивка. Стигаме в Пембина след 30 минути. 30 минути, Пембина. 30 минути. А ако стане нещо с него? Какво, например? Не се ли чувстваш отговорен? Изчезнал е. Че искам да излезе на първа страница? С голямо заглавие.
Цяла Америка ще чуе за него. Разбрал си грешно. Ако не беше той, ти щеше още да си в кучешката секция. Надявам се да издържи, за да взема повишение. А ако не издържи? Ще умре като герой. Като някой. И ще му напиша такава жалейка за куража и за идеализма му. Знаеш ли достатъчно за тези неща? Знам много, Ламбърт. Много. Насам! Идва един! Тук, намерихме го! Трябва би малко помощ. Това е Реми. Замръзнала е на шейната. Освободете го, освободете го! Отрежете! Бързо! Внесете го вътре! Бързо, бързо! Хайде! Давай! Ти си луд, Гровен! Няма да стигнеш до другия пост! Ще умреш там! Заспал съм, нали? Да. Щях да умра, ако не беше ти. Свети Чикаго! Хайде, събуди се! Хайде! Той е тук! Вратата, вратата! Вземи светкавицата! Хайде, той е навън! Момчето състезател е тук. Отдръпнете се. Пуснете човека, пуснете човека. Здрасти, хлапе. Какво? Какво беше това? Осветявам ти пътя. Извади я спешно. Как си, хлапе? Изморен. Хайде, хайде. Пуснете го да мине. Кучетата ми. Преживял е много. Уил, ще продължиш ли? Не тази нощ. Брат ми каза, че бягаш твърде много. Трябва да почиваш. Дължиш ми $100, Райли. Ще ти платя от печалбата. Ще платиш, когато дойде време. Да. Как е доброто ми куче? Много е студено навън, а? Майка ти сигурно се тревожи за теб. Липсва ли ти мама? А тате? Остави ме на мира. Върви си от дома. Преди да стане твърде късно, върви си. Thank you.
Моменто. Пак съм назад. Стоунман бяга ден и нощ. Стой, стой! Полека, полека! Това е един от исландците. Настигаме го. Тръгваме! Гровен! Гунтер не беше. Стар. Добро куче. Не. Лоши кучета. Ти гориш. Ти... Върви. Върви! Добре, тръгвай! Хайде! Хайде, момче! Хайде! Не! Хайде! Хайде! Хей! Хайде! Не! Не! Ще се видим в Сейнт Пол, Райли! Все някой ден! Извинете, моля. Инфлуенса. Лошо е. Имаш късмет, че те намериха. Момчето. Момче? Какво момче? Американчето. Американчето? Стоунман. Да, Стоунман. Стоунман. Е, Ангъс, момчето ти струваше $1000, но спаси живота на човека ти. И ако продължава, значи е пред всички. Има сърце на мечка. Загубил е много сили. Можеше сам да умре. Залагам 5000, че няма да стигне до Сейнт Пол. Приемам този облак. Добре, да вървим. Хайде! Да вървим! Okay.
Невероятно за последните 4 дни и нощи в надпреварата за Сейнт Пол. Кораж и жертва готовност. Уил Столман, смел младеж от Южна Дакота е. Той спаси човешки живот. Той е последната американска надежда. Бяга ден и нощ, воден от своята желязна воля. Чакай. Задръж. Железния Уил. Страхотно! Кингсли, ти си гений! Железния Уил, американски герой. Железния Уил Столман. Местният герой тръгнал от Брезов хълм като момче. Той води. Той спаси живота на човек. Той е последната надежда на Америка. Нацията затаява дъх в благоговение, докато новият шампион, Железния Уил, напредва, едва задържайки водачеството. И докато войната бушува в Европа, нацията търси нов символ на надежда. Това е героична приказка за храбростта на един млад мъж и Америка застава зад Железния Уил Стоунман. Да? Малко надясно? Чудесно, Хари? Чудесно! Готови ли сме? Едно? Две, три, зеле! Внимавайте, господине. Това е. Мога ли да ви помогна? Извинете, къде да намеря роднините на Уил Столман? Къде е кутията? Каква кутия? С останките на момчето. Останки? Господине, не четете ли вестници тук? Храни се само със сладкиша на майка си и носи ръчно изработена свирка. С нея свири мелодия, която всички наричат... Мелодията на Уил. Какво е значението на тази свирка? Сигурно е вълшебна мелодия. Мелодията е на баща му. Разбирам. Очарователно. А какво мисли господин Столман за участието на Уил? Много е горд с него. Имам нещо за Кингсли. Уил се бори, за да спаси фермата и да иде в колеж. Не, не си измислям. Баща му е мъртъв. Качвам майката и индианеца на влака. Ще бъдат на финала. Но не казвай на хлапето. Някой знае ли къде е? Бяга от седмица, но не знаем къде е. Знам, че бяга, но докъде е стигнал? Къде е спирал? Не е спирал. Още е там. Някъде. Ангъс, парите, които заложихме, може би трябва да пратим част от тях на майката. Прави каквото искаш с твоите, но не ме учи какво да правя аз. Джона, още не мога да разбера, защо позволи на момчето да остане. Ще ти кажа. Защото когато погледнах в очите му, видях себе си преди 30 години. Толкова далеч ли стигнахме, че забравихме какво е да започнеш от нулата, с малък шанс и ярка надежда. Аз няма да задуша тази надежда, господа. Не и аз.
Няма следа от Стоунман. Няма значение. Той е луд. Ако не спиш, полудяваш. Толкова луд, че е прав. Няма да стигне до финала. Никой не издържа на тази скорост. Това каза и първия път. А той още бяга. Можеш ли да го хванеш? Аз лично заложих 10 000, че моите хора ще го бият. 10 000? Хвани го! Спри го! И може да се облагодетелстваш с изключително щедра сума. Половината. Кипни вода. Смеси билките. Свари ги. Направи лапа. Не умирай сега, момче. Вече се разбираме. Имаме нужда един от друг. Няма нищо, Газ. Опита се да убиеш кучето! Пуснете ме! Пуснете ме! Искаш да се биеш ли, хлапе? Искаш да се биеш? Искаш да се биеш? Така ли? Какво? Какво има? Оплашен ли си?
Изобщо не ме е страх от теб. Уил, каквото и да е направил, ние ще се погрижим. Би трябвало да те убия. Ако отново приближиш мен или екипа ми, ще те убия. Бог да ми е на помощ, ще те убия. Уил, вече се тревожих за теб. Стига, хлапе. Това е за дето ме използваш и пускаш снимки, които ще разтревожат майка ми. Добре ли си, Хари? Не мислех, че може да заплаши човек. Какво е утрешното заглавие, господин Кингсли? Не трябваше да те карам да го правиш. Съжалявам. Съжалявам. Как си, Уил? Страхотна надпревара водиш. Ангъс Мактик. Официален спонсор. Знам кой сте, сър. Къде са другите? Другите? Не. Дойдох сам. Исках да ти благодаря, че спаси един от хората ми. Беше много благородно. Дошли сте, за да ми благодарите? Може да съм млад, но не съм тъп. Почувствах се длъжен да дойда, след като видях какво състояние сте ти и екипът ти. Ти се би смело, момче. Няма човек сред нас, който да не ти се възхищава. Но имам усещането, че ако продължаваш все така, ще рискуваш живота си. Няма да се откажа, ако натам биете. Да се оттеглиш с 3000 долара в джоба си, не е точно отказване. Какви 3000? Готов съм да ти предложа награда от 3000 долара. Това са много пари, господине. Така е, синко. Така е. Преспи с мисълта и се запитай дали вече не си постигнал целта, която си си поставил. Как да знам, че ще платите? Не казвам, че няма, просто... Когато кажеш, че ще го направиш, лично ще ти връча 3000 долара. Сега се погрежи за това хубаво кутре. Ще е жалко да го загубиш. Какво? Не ги взех, нали? Уил, стига, това е лудост. Трябва ти и повече сън. Радвайте се, ще имате ново заглавие. Сигурно ви се иска да умра, нали? Вече сте ми написали жалейката. Уил, не бих прекарал и минутка повече с всички вас. Дръпнете се от пътя ми! Леко, леко. Стой! Газ, чуваш ли? Чуваш ли нещо? Какво е това? Добре, хайде, Кърли! Здравейте! Браво, момче! Целият град те чака! Благодаря! Уил!
Татко каза да ти ги дам. Каза, че още са добри. Благодаря, но аз съм Уил Столман. Май ме бъркате. Ти си железния Уил, американския герой. Така те наричат. Ти си на първа страница. Във всеки вестник в САЩ. Цялата страна те подкрепя. Чуй това. Железния Уил спасява исландец. Бори се за фермата на майка си. Иска да осъществи мечтата на баща си. Железния Уил? Надеждата на Америка? Надеждата? Благодаря ви. Благодаря. Благодаря ви за всичко. Добре, тръгваме. Хайде. Газ, казват, че сме герои. Да се състезаваме като герои. Железният Уил, може ли да бягаме с теб? Знаем пряк път. Хайде, замръзнала е. Има ли мост наоколо? Да, за влака. Но ще те отклони с 2 мили. Там ще преминем. Това е загуба на време. Там ще преминем, ясно? Освободете кучетата! Не, няма време! Хайде, хайде, бързо! По-бързо! Не! Не, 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 не! Добре, добре, добре. Спокойно, хайде. Бягай, Уил! Приличаш на смъртта. Вземи стол, ще те черпя. Не. Трябва ми ковач. Шейната е повредена. Кажи ми, дали е твърде топло? Благодаря. Добре ли е? Да. Добре. Видях колко са спокойни. Трябваше да пресека реката с тях. Боже. Добър вечер. Ако не е твърде нахално, искам да говоря с момчето. Насаме е. Готов съм да вдигна сумата значително, Уил. Да кажем 5000 долара. Задръжте си парите. Ще довърша състезанието въпреки всичко. Синко,
Не мисля, че знаеш кой съм. Но аз знам, Мактик. Бих ви разпознал дори отдалеч. Кингсли! От кога се криете там? Достатъчно дълго. Предлагам да се махнете преди да ви сложа в заглавие. Вижте, трябва да поговорим. Може би не бях ясен. Ако отново тормозите хлапето, светът ще разбере. Това беше добре. Ще ме събудиш ли след 3 часа? Чуй ме, хлапе, това е лудост. Ще се убиеш. Трябва да спиш повече. Нека са 2 часа. Става ли? 2 часа. Дадено, хлапе. Господин Кингсли, благодаря. Не сте чак толкова лош. Не ми се размеквай сега. Трябва да го последвате, ако тръгне. Спокойно, момчето спи. В последния ден, ако някой тръгне, другите го следват. Кой глупак ще започне деня? Уил! Време. Какво има? Не мога да стана. Не мога да помръдна. Ще викна лекар. Не. Трябва да си раздвижа кръвта. Помогнете ми. О, не. Не можеш да продължиш, Уил. Ще повикам лекар. Не. На един ден съм от края и никой няма да ме спре. Помогнете ми или ме оставете. Вече не става дума само за мен, а за всички хора, които ме подкрепят. За онези момчета, които ми показаха пътя. А ти, Уил? Ами ти? Помогнете ми. Газ. Здравей. Трябва да останеш тук. Ако искам да успея. Искаш да ги събудиш и да ме провалиш ли? Добре. Добре. Започнахме заедно, ще завършим заедно. Така трябва. Стой долу. Добре. Тръгваме. Стой там, газ. Хайде! Чето го няма! Събудете се! На влака! Качвайте се! Момчето го няма! Момчето е тръгнало! Събудете Торенсон! Ставайте! Ставайте! Ставайте!
$1000 за този, който победи момчето. Отворете вратата. Пуснете екипите ми. Чухте ли? $1000 за този, който изпревари момчето. Много рядко някой атлет се изправя срещу такива непреодолими трудности, но дори най-преситеният зрител го насърчава радушно. Хари, пишеш от сърце? Не знаех, че имаш. Хлапето е истинско вдъхновение, Ламбърт. Спечели уважението ти с един удар. Знаеш ли, снощи, за първи път, откакто съм журналист, се развълнувах от това, което работя. Госпожо Столман? Да. Аз съм Хари Кингсли от вестникарска група Кейн. Рядко го казвам искрено, но за мен е истинска чест. Знаете ли къде е Уил? Трудно е да се каже. Добре ли е? Ако знам нещо за сина ви, гарантирам, че е добре. Сега сме аз и ти, момче. Останал ти е само един шанс за победа. Има пряка пътека до Сейнт Пол. Единственият начин да стигнеш преди тях. Те защо не минаха оттам? Последвай ме и ще разбереш. Тръгвайте! Не мислих, че си достатъчно мъж. Когато срещнеш страха си, нека Създателят те води.
Вярвай на кучетата. Вярвай на себе си. Проклята река. Ще те победя. Ти взе баща ми. Хайде, давай! Защо спирате? Хайде! Тръгвайте! Тръгвайте! Върни се! Първият е Алберт Кери. Алберт Кери. Чакайте. Стоунман е. Стоунман. Излиза от гората половин миля пред Кери. Стоунман е. Железният Уил. Не е възможно. Не вярвам. Вади чековата книжка. Моят Уил. Той е Железният Уил. Боже. Уил.
Хайде, момче, почти стигна. Железния Уил! Гледахте филма «Железния Уил». Ролите озвучиха артистите Христина Ибришимова, Ани Василева, Здравко Методиев, Симеон Владов, Васил Бинев, Светозар Кокаланов. Преводач Ирина Ценкова. Тон режисьор Венцислав Станков. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Come on.